Вечерта обещава да бъде тиха и спокойна, когато Константин решава да поцелува Иванина. Това вбесява Даниела и става страшно. Тоест не ги говорим просто за една връзка, която е ползотворна от всякъде. Защо е ползотворна? Защото точно в такива моменти имаш човека до себе си. Когато не те полюби, когато... Не говори така, бе! Абе! Ти престани, моля те. Тук бе, ти видяли? Стой! Стой! Добре, бе! Ела, бе! Ела, тук, бе! Ела, сте за колето, бе! Оказва се, че екшънът е постановка, направена от мъжете в изпълнение на мисията им да забавляват жените всяка вечер. Спорно е, че един побой е забавление, но разни хора, разни идеали. Напипай го! Еми, мисия, бе, да всички. Виж къде си. Как се родява. Ти слуш ли се? Как въобще? Ами най-сак се оплаших, бе! Много сме добри, много сме добри. Извинявай, трябваше бе. Извинявай, аз не знам, че съм такава. Извинявай! Може, не ме занимай! Аз съм държа! Аз мога и много сърце, бе! Представлението води до повишено кръвно, остри коментари и извинения. Най-потресена е Иванина. Всичко е майта. Не, наистина, не дей така. Има хора, които ги е страх. Това е мисия, бе, приятел. Ама тя мисията ти беше много страшна на всичките. Особено на Филип с нож. Мисия с нож. Аз не забелязах, че нямаше нужда от успокоение. Браво на тебе. Сладурче, това е сценария. Сценария, не искам да е Иванина! Разбра ли? Така, Дори. Главната героиня не е Иванина. Стоп! Ти изобщо далеч от главната роля тук. За съжаление. Аз съм самото начало в някакъв цирк. Никакъв цирк, аз се стресна. Тя винаги знаеш, че тя е Нострадамус. Тя ги предупрежда. Аз изгаря на кола, бе. 10 човека сме се, някой ще се нарани. Ма страх, знам ли? 100 нож, най-дебелия нож. Нож след това копеле. Може да стане така. Ми скара къла. Това беше жив цирк от самото начало, по никакъв начин не се Аз такива неща съм виждала, разбираш ли? Именно. Моята психика не е обременена така. Аз защо отидах там при теб да те успокоя? Защото ти наистина се оплаши, защото ти не си била свидетел на такива неща. Вихарата фаща и край. Точно! Аз видях някакво блъскане, тръгване, фил, Аз го викам толкова, как мога посегна на жена, бе? После гледам песик. Викам толкова направо полудяха, задани, бе. Не пресима. Нещо, нали? Да. Ама не, газа се държеше се, разбираш ли? Те нощи им изядеш. И после като почна да пее, то почна да си Да пипай го! Константин изразява в песенна форма старата балканска мъдрост, бой, секс и сръбска музика.